Веднъж един аутлет казал на един истински БГ бутик: ама част от твоята нова колекция и аз имам, същата е. Не е същата, моята е много по-скъпа отгоре от бутикът и касовия му апарат цъкнал от вълнение. Защо протест против протеста? Защото съм свикнал да си изкарвам прехраната, работейки, защото протестиращите са болни и полезни от мен. Против правителствата не съм, разбира се, но май се улях с това горното, но не много. Дали няма да ми изгорят петичките на това жарко бахамско слънце, се казала Мотресония олигархохоховска и си размърдала пръстчетата. Извинете, може и да работя по-български, да почивам по-български и тъй нататък по-български и да му трусне едно Occupy. Може, отговаряло правителството в оставка и потрило доволно ръчички.